двамата искаме да се качваме вече. Извинявай, може ли автограф? Може ли сега пасна? Нали може да се снима? Може, винаги. И какво става, хора? Добре дошли в поредното неседмично блокче. Днес е петък и аз по някаква случайност съм отпуска, почивам доста дни. Обаче този уикенд наистина ни предстоят много яки неща. Ще ви взема заедно с мен, разбира се. Първо да ви кажа, сега ще ходя да смена зимните гуми, защото ни очаква пътуване до Пловдив утре. Ще ходим на Пловдив, Best Auto си откриват магазин там и след това ще има и банкет, между другото, на всички хора от фирмата, включително и ютубърите, които са снимали реклами и така нататък. Общо взето, хората, с които те са имали общо през 2021. Благодарим за поканата. Ще отидем в Пловдив, ще видиме магазина. След това, нали, ще се прибереме до хотела, разбира се, или пък ще се разходим, ако е хубаво времето. И след това вечерта ще има банкет. В неделя пък трябва да се прибереме набързо към Перник, защото е гейминг маратона и ще се проведе за трети път тази година. Не знам дали сте били на предишните издания, но ако не сте били, заповядайте на това издание. Тоест, аз когато кача видеото, то вече ще е минало, но все пак ще има вод в YouTube, можете да го изгледате, ще стримаме много яки игри. И също така маратона се провежда в подкрепа на кампанията Good Game, така че е с добра кауза, както общо взето аз оправих, днеска си се оставих да си се наспия, трябваше да ходя до Кюстендил да се вия с един приятел, но отпадна, така че сега ще ходя да сменя гумите, да се оправя, защото може да завали на магистралата сняг, да стане, няма смисъл да карам летни гуми, освен това прецаквам и летните гуми. Така че за сега ви оставам, имам да изхвърля 3 тона с буклук от нас и след това ще се включа като товаря гумите. И хора, натоварих си гумите, отивам към гумаджиницата и ще ви покажа като ги слагаме. Вали дъжд, много е гадно. Ето. Отвратително. Няма какво да ви кажа, само пазарувайте в Best Auto с код FENATBEST за 5% отстъпка. Какво да ви кажа, смених гумите, чайте ме фокусира камерата, смених гумите, сега ще разтоваря летните да не се надерат джантите, ще ходя да си купа течност за чистачки зимна, да вземем. Хора, днеска е събота и тръгваме към Пловдив. Е, сега Янжи ще се качи в колата, закъсняваме малко и затова не знам колко кадри ще има от пътуването, но пък ще се видим направо там.
И хора, общо взето, откриването на магазина мина много яко. Видяхме се с Нончев, Ръчкам и още много други ютубъри, които бяха тук. Сега ще ходя към Ажи, след това отиваме към хотела да се оправиме и вечерта ще има банкет на всички от Best Auto. Хора, тъкмо се настаняваме, сега ще се качваме горе в хотела, Ажи да се оправи и след това ще ходим към заведението, ще се видим след малко горе от стаята. Сега отивам да носим куфар, защото е много студено и двамата искаме да се качваме вече. Извинявай, може ли автограф? Да, може ли сега пасна? Нали може да се снима? Може, винаги. Сега няма кой да ми сплаши вече. Няма ги Дончев и Ръчкам. На кой етаж сме? Две? И не покажа ли какво е стая сме? Що? Те сега няма да видят. А, виж какво е сенсора, бе. Виждаш се долу бара. Много интересно, между другото. Нале? Яс. Чакайте, че не е това много ме впечатлява. Как е стаята? Как е стаята, Феликс? Супер, отивам да спя. Спиш? Да. Хора, но в очакване да разбера дали си носа пресата, защото Филип ме оплаши, че не си я носа и не знам какво ще правя. Няма да си спраш. Да. Няма ли да се носи, бе? Ето, бе, мацка. Казвай нещо. Казвам ви чао. Отивам да си полегна и след това ще ходим да пием. Нали? Чао! Значи сега обърни камерата си отворим хората. Здравейте хора, сега отиваме на дискотека след банкета. Малко се позабавляваме. Тимбилдинга на Best Auto. Най-добрия. Пловдив даже. Далече от столицата. Долу, много далече. Е, чак много. Очаквайте включване от дискотеката. Ще се види. We'll be right back.
вече си тръгваме. Станахме преди малко и... Оправила съм се за 35 минути. Всичко съм направила. 35 минути се оправила Анжи. Аз се оправих за 20 минути и е време да си ходиме. Ще имаме да ядем някакви, не знам, Анжи нещо е набележила. Понички. Някакви понички. Ето го багажа, почти събран. Ето се почти. Е, трябва само да затвори куфъра. Ами да. И общо взето изчезваме. Знаете, днес е 19-ти, българския гейминг маратон. Трябва съм в Перник, ще започвам да стримам към 4. Като само закусваме и си тръгваме, защото нямаме време за други работи. За жалост, да, и на мене ми се остава, така и така сме тука. Можеше да се поразходиме, но уви, това ще е друг път. Хора, по някаква причина са ме глобили, между другото. От община Пловдив се свиш за 20 лева и даже има и друга глобена кола. Само искам да ви покажа началото на улицата, как никъде буквално няма знак, че спирането е забранено. На мене са ми написали акт. Така, това е началото на улицата. Тук имаме знак само направо. Тук имаме знак стоп. И абсолютно, абсолютно никъде няма знак забранено паркирането. И аз въпреки това съм глобен. Единственият знак, който ме съмнява, е този ето там. Но мисля, че самата улица е еднопосочна, ако не се лъжа. Така че не виждам никакъв смисъл. Ето още една глобена кола. Аз и натам нямам идея дали има глобени коли. Малко е тъпо. Но явно ще дадем парите на общината, за да направят нещо хубаво за град Пловдив. Качвам се и ще ви снимам да видим дали ето там има знак. Да, този знак е еднопосочна улица. Така че... какво е? Ама нали, то, виж какво ти пише. То не е по закона на движението, а за паркирането. Значи знак... Няма знак. Само в дискотеката се изнервих, че има много хора. Ама... Абе, хора в Пловдив, за пръв път ли половината град отиде вчера на дискотека? Ау, нямаше таксита. Направо чакали сме 15 минути и остави, че сме чакали. Ние ги гонахме и им се молехме да ни качат, да ни закарат. И точно си намерихме едно. И както говорихме с него, беше отворена вратата. И едно момиче просто изтича, качи се, затвори вратата и му вика газ. И ние пак чакахме.
Пичове, наживо сме. Гейминг маратона. Знаете стримове в YouTube. Играеме GTI. Едвам успях да се прибера. И сега пуснахме 8 часово стримче до 12 часа вечерта. Стримаме в Trovo и в YouTube едновременно, така че е доста готино. Имаме аудитории на две места. Доби мрънка за музиката на стрима и общо взето така. Оставям ви, продължавам със стрима, с вас ще се видим утре. Мараба! Остава хора, днеска е понеделник и вчера направихме 10 часов стрим. Днес се наспах и това, което ще правим в днешния ден е да ще отидем до фотосинтези, ще купим нов микрофон и нов трипод. Както виждате, ползвам трипода от Озмото и микрофона, който беше в комплекта на камерата, но искам да апгрейдна с малко по-добър насочен микрофон и ще вземе Rode VideoMic Pro, ако не се лъжа, така се казваше модела, има ги налични, така че сега изчезваме към София и ще се включа от колата. Както традицията повелява, винаги когато човек бърза, има някой, който му е спрял пред гаража. 1.30 и слабо, поне човека е на аварийни. Сега ще му свирнеме и дано ни отрази, за да премести своята кола. Човека се появи, премести си колата и сега ще тръгваме към София. Какво сега, гайс? Почваме да хапваме. Взех си от KFC някакви неща. Сега ще хапна и след това се пускам към магазина, за да взема нещата, за които сме тръгнали. Просто бях много гладен, между другото много ми спика и трябва да хода до OMV, защото тук KFC-то не работи вътре и на всичкото отгоре трябва да ям и в колата. Взех си Boxmaster пюре и тук някаква кола, просто от менюто не ми се пие като цяло кола. Имаме стрипсове. Няма да изям всичко, обаче не съм закусвал и трябва да хапна нещо в бързината. Така че боцкам ги набързо нещата и се виждаме след малко. Hola amigo! Que pasa? Тръгваме към магазина, сега спрях. Трябва да си прата SMS-че за зона само. Да си изхвърля бокуците от KFC-то и изчезваме. Поръчката ми е готова и ще трябва да само да си я взема. Ето тук има кофа и мисля, че това тук е синя зона. Не съм много сигурен, ама ще пуснем едно SMS-че за синя зона и дано е успешно. Само да си взема ключа от колата по възможност. Аха, ето, ясно. Излизам от фотосинтезис и вече взехме микрофона и трипода. Сега ще ги тестваме в колата, да видим дали има разлика, но 100% ще има. В момента предполагам, че се чувам ужасно, така че ще се видим в колата.
Както хората са казали, човек се учи докато е жив, така че току-що научих, че на този микрофон му трябва 9 ватова батерия, която ще взема от Перник от Технополис. И за момента все още сме с стария. Предполагам, че този микрофон наистина ще звучи много по-добре, но ще разберем след около час. Второто нещо, което имам в торбата на дядо Коледа е нов трипод, който ще ми е по-удобен и ще ви го покажа сега, когато го отворя. Какво става, хора? Сега е момента да кажете дали звука от микрофона е добър. Като цяло трипод е брутално, страшно, мега удобен. Общо взето апгрейда ми се върза малко солено като микрофона на Rode VideoMic Pro. Рекорд е 379 лева, трипода на Joby Gorilla под 1K е 120 лева, но супер много ви казвам, че се радвам, че имах възможността да апгрейдна тези неща. Надявам се качеството да е на съвсем друго ниво в момента с този микрофон, защото така, на външни условия този микрофон на Rode не се справяше добре, въпреки че има едно пухче такова, което уж е ветробран, но не беше изобщо добре. Сега сетъпа с камерата, с микрофона и с трипода изглежда уникално. Ще ви го... Какво става, гайс? Виждаме се в края на видеото. Искам да ви кажа, че е малко трудно да запомня, че всеки път трябва да си пускам микрофона от копчето, за да работи. Но за сметка на това сравних звуковете сега, докато обработвах видеото, и наистина има разлика, която определено ще се види в видеята, които заснемаме във външни условия. Искам да ви благодаря, че стигнахте до тук и изгледахте цялото видео. Не забравяйте да ме последвате в Instagram и също така в другите социални мрежи. Набийте мощни лайкове на това видео и очаквайте ново видео следващия петък. Като цяло това ще бъде деня, в който аз ще качвам видео, а ако има в други дни, то ще разберете от Discord или някоя друга социална платформа. Казвам ви чао, благодаря, че гледахте видеото и до скоро!